да се извини за бъркотията, която създаде по външните си граници. Госпожа Хюсменова. Подкрепям доклада за Европейската гранична и брегова охрана, тъй като вярвам, че превръщането на агенция Frontex в силна агенция с ясен мандат ще гарантира нужната подкрепа за държавите членки за защита и управлението на външните граници на Европейския съюз, за командироването на служители и техника, където това е необходимо, за подпомагане и координиране на връщането на тези, на които е отказано убежище. В допълнение искам да благодаря на колегите, които подкрепиха внесените изменения от мен и от останалите български представители в Комисията по граждански свободи, които гарантират равното третиране на България, Румъния и Хърватия. Точно защото България все още не е част от Шенгенското пространство, но е държава пазител на външни граници на Съюза, за българските граждани, а и за сигурността на Европа е важно страната ни да може да използва всички възможности за подкрепа от Европейската агенция за гранична и брегова охрана. Благодаря. Господин Яр има думата. Благодаря, госпожо председател.